Част от най-добрите кулинари от региона се събраха в село Ябълково. И то не какви, а майстори на пуската. На площада в Димитровградското село се проведе станаля традиция – празник на Ябълковската пуска. Населеното място е прочуто с приготвянето на местния деликатес. Сред старите майстори тук е Калин Колев. В семейството му този занаят се предава в поколенията. Освен 80-годишният мъж, този характерен за Тракийския район деликатес приготвят децата и внуците му. По-вода е по-малка, по-бързо се изпича. Да, да кажем 5-6 кг, не мога да се изпече пък като е 2 кг горе, килограм и половина, 2 и половина, не е много, по-бързо се изпича. Семейството на Калин Колев не изневерява на традицията и спазва изпитената рецепта за пуски. Свинско месо реже се на малки късове, усолява се, ние слагаме 32-3 грама, 34 грама сол, подправки, после с машинка я тъпчем пуската на гора, така се тъпче, че да няма въздух между мръвките. И после се слага на проветриво място да изсъхне. Освен от Ябълково, в кулинарния конкурс се включиха и майстори от други населени места. Сред тях бе и Атанас Димитров от Върбица. Филевската има червен критер, има и други работи, които Ябълковската. Нали, всяко село се различават, имат си различни вкусове. От години в този край на България съществува спора. Ябълковската или Филевската пуска, както е старото име на Върбица, е по-вкусна. Спора се върви от години и ще продължава да се върви. Нали, всеки трябва да се докаже с майсторството, кое е по-добър. Над 10 души представиха своите домашно приготвени деликатеси. Те бяха оценявани от жюри с председател небезизвестния кулинар от Райново Митко Желясков. Ще наблегнем на най-вече на вкуса. По принцип, дори аз умея вече да разпознавам пуска, която след като е изсъхнала достатъчно, е прибрана за съхранение в фризер или е лежала, както е било традиционно в дървена пепел от печките, нали, пепел от дърва и е лежала до сега в съндъчета, някъде нахладнала в изба, в салма. Обикновено свързваме председателя на журито Митко Желясков с организирането на габарски срещи в Райново и семинари за отглеждане на трюфели. Пуската или трюфела обаче е по-вкусен? Много труден въпрос, но в духа на традициите пуска. След като деликатесите бяха дегустирани, журито излезе и с решение. За победител бе обявен Тенчо Делчев. Връчени бяха още 2 втори и 2 трети награди.